Известната художничка Клариса Акуала открива завладяващата си презентация с провокативен тон, който Пикасо краде в Африка. Тя умело показва как Пабло Пикасо е бил вдъхновен от африканските маски и защо африканското влияние върху творбите му често се пренебрегва в историята на изкуството. В хода на дискусията стигаме до разговор за спорни теми като прашкосаното изкуство и колониализма, преди най-накрая да стигнем до трогателната история на собствената етническа група на Кларис, Тио. Използвайки статуи и глави в европейските музеи, тя илюстрира колко сходна е духовността на тези произведения на изкуството с азиатските статуи на Буда. Всяко от тези завладяващи лица има своя собствена история и смисъл, приканвайки слушателите да погледнат на многопластовия свят на изкуството от нови ъгли.